Dear friends, first of all, I'd like to thank you all for being here. The good thing here is that there are representatives of so many NGOs. During the coffee break, we can exchange contacts and discuss some options for further partnership. There are representatives of Chief Directorate of the Police. We also do have Professor Chankova, who is one of the pioneers in the restorative justice field and the alternative measures to imprisonment. Just in brief, I've already told you this project has been on for 2 years now. Up to the present moment, we have had a few meetings. Different countries, member states of the European Union. The first meeting, which was held in SOFIA. We actually had our guests visiting the central SOFIA prison. And the correctional institution in Kazachstan. We have also had very good cooperation with the authorities, Chief Directorate of Prisons. За нас беше особено полезно посещенията, всичките посещения, които се проведоха. It was really useful for us, all these visits that we've had. В Обединеното кралство. We also went to the UK, where we had similar visits there, visiting prisons. Определено беше много полезна срещата в университета в Tilburg. It was definitely useful to have a meeting in the Tilburg University. Както срещата в Севиля. As well as the meeting in Sevilla. Така също и в Загреб. And the one that was held in Zagreb. Тъй като водещата организация Либра-Омбус. Since the coordinating organization of the project Libra, ние като домакини предлагаме днешния ден от конференцията. And we as hosts do offer today да благодарим на тях и вече който от вас има желание да разправя въпроси. To have our international speakers here and then to hold a question and answer session if there are questions or matters to discuss. Да вземем отношение по темите, които говорят. Yes, and to discuss the topics that will be actually presented. Може по този начин всички да дадем своя принос в тази, пак казвам, специфична материя. That is because everybody and each one of us should give their contribution when it comes to this very complicated field. Can you listen to me? Okay. I will read the presentation, my presentation, because I'm not a presenter, I'm not a professor, so I need to read. And I hope to be clear. So first of all, good morning.
Angelo Puccia. I'm the president of Libra Association. Най-напред, добро утро, аз съм Анжел Кучия, президент на организацията Libra. Libra is the coordinator of this project. The project name is Alternative to Imprisonment, Identification and Exchange of Good Practice. Libra е водещата организация по европейския проект Альтернативи на решаването от свобода и идентифициране на добри практики. First of all, I wish to thank you to Mr. Silian Ilyanov, President of the Foundation. Първо искам да благодаря на господин Силян Иванов, председател на фундацията, помагане на жертвите на престъпления и борба с корупцията. For his hospitality and for inviting us to take part in that conference program, giving us appropriate presentation time, even to my colleagues, Professor Giuseppe Sandri, Dr. Marzia Tosi, and lawyers Mauro Bardi. Благодаря за гостоприемството, за това, че ни поканихте да вземем участие в програмата на конференцията, като ни дадате и време да представим своите презентации, както и колегата професор Жозепе Сандри, доктор Марция Тоси и доктор Маuro Bardi. Furthermore, I'd like to direct a warm greeting and thanks to Bulgarian authorities that are here with us today and all participants. Допълнение бих искал горещо да поздравя представителите на властите и всички участващи в конференцията. I trust that questions, interest and also concern that prompted all of us to join us here can find in these 2 days of debate and confrontation useful and meaningful answer for your daily work inside the justice system as well as on alternative measure and restorative justice field. Аз мисля и се надявам силно, че въпросите, които ни интересуват и които ни накараха да дойдем тук, за да се присъединим в тази дискусия, в този дебат, за много полезни, за смислени и смятам, че ще намерим отговор на тези въпроси, на въпроси свързани с съдебната система, също така и с алтернативните мерки и разбира се сферата на възстановителното правосъдие. And I wish that the confrontation can continue in Milan at the final conference that will be held from 11 to 12 of March. You are all invited to attend. Смятам, че тази дискусия ще намери своето естествено продължение на конференцията в Милано, която ще се състои на 11-12 март. Всички сте поканени да присъствате. I think that my colleagues from the foundation can give you the website of the conference after. Колегите от фундацията могат да ви дадат вебсайт за конференцията в почивката. Okay. I also that this conference will serve to question ourselves about how our society, nationally and globally intended, are changing and which can be the rule of that individually and collectively we are called to act. Аз също така вярвам, че тази конференция ще даде отговор на въпроса на къде върви нашето общество, не само на национално, на интернационално ниво, как се променя ролята индивидуално или колективно и как действаме ние спрямо Act toward who? Спрямо тези, Toward those who commit crimes? тези, които извършват престъпления, правонарушителите. Toward who is victim of this crime? Спрямо тези, които са жертви на престъпления. And toward, I think, to those who observe that crime indifferently. И аз вярвам спрямо тези, които просто ги наблюдават безразлично.
often with an indifference that surely lurks irresponsibility and lack of empathy toward the social effect that crime in itself lead to hold as a community. И това е едно различие, което определено предизвиква to us again individually and collectively to decide to make this choice, or whether, on the contrary, continue to demand punishment and retribution instead of a restorative solution, for example through alternative measure to imprisonment. Зависи от нас, в частност или заедно да решим да направим този избор и дали да продължим да изискваме наказание и възмездие, вместо да търсим възстановителни правосъдие и, например, мерки като алтернативните на лишаването от свобода мерки. My dears, it would be enough to ask ourselves which kind of treatment we would reserve for us if we were suspected, accused or guilty of having committed a crime. Скъпи мои, би било достатъчно да се запитаме какъв вид отношение бихме искали да има спрямо нас, ако ние сме заподозрени, ако ние сме обвинени или ако сме извършили престъпление. Comprehension, empathy, pardon or clemency. Дали бихме искали отношение като разбиране, съчувствие, прошка или милост. Personally, I say you responsibility. Лично аз казвам отговорност. A claim for responsibility in who is judging me, the judicial authorities or the community in a broad sense. Аз правосъдие, в зависимост от принципите, които се основават на човешките нужди, но правосъдието е една абстрактна и понякога относителна концепция. Justice is a value, a multifaceted value. Правосъдието е една добродетел, една многостепенна добродетел. There is a legal justice which lies upon a correspondence. Jurisprudence's abstract principles and real facts must perfectly overlap. Това е едно правосъдие от юридическа гледна точка, което се отнася до абстрактните принципи на юриспруденцията и истинските факти, които би трябвало да преобладават. And there is a social justice, where the importance is set on the opportunities offered to people. И от друга страна има социално правосъдие, където се дава фокус на важността, на възможностите, които се предоставят на хората. Asserting the existence of idea of global justice is a desire without which everything that is left is hard, a daily path towards those people who committed a crime and those who were victims of the same crime, either directly or indirectly. Трябва да се вземе предвид съществуването на идеята за глобалното правосъдие като желание, чрез което всичко върви и води хората към осъждането на тези, които са извършили престъпление и към жертвите на същото престъпление. Това се случва директно или индиректно. At the very center of the matter lies the individual and collective choice of how to live in the society and how to be society. И в централния въпрос или фокус се състои в това да имаме индивидуален или колективен избор как да живеем в това общество и как да бъдем това общество. The alternative
Alternatives to Imprisonment project represents a research aim to understand whether the many faces of justice might become only one. Проектът за алтернативи на лишаването на свобода представлява едно изследване, насочено към разбирането, към това да разберем дали тези всички лица, които правосъдието има, могат да станат едно. The main focus of the project is set on recidivism, a personal condition of already sentenced people related to the ways of the execution of the punishment. Основният фокус на проекта е и върху рецидивизма. Това е повтарянето на престъпления на вече осъдени лица и изпълнението на наказание. The importance of recidivism compared to the question of the actual functioning of the punishment execution is shown as obvious and is a matter of further debate. И това, което е важно по отношение на рецидивизма в сравнение с ставайки въпроса дали действително функциониращото, дали действително изпълнението на наказанието функционира, дали това е нещо, което е очевидно. The reality of recidivists may be such exactly and for the great majority from the prison itself. И от друга страна разграничава жестоката действителност, когато става въпрос за рецидивисти, които са станали точно такива в по-голямата част от затвора. The chance of alternative measures surely represents an essential step forward. Шансът за алтернативни мерки със сигурност представлява една основна стъпка напред. Given some circumstances, we need to invest on the alternative measures, and we have to do that keeping in mind the inmates, their victims, their communities and the society where crime perpetrators are going to live. При определени условия ние трябва да инвестираме в алтернативните мерки и това, което трябва да направим и да имаме предвид е, че затворниците, жертвите на престъпления и обществото, където, като вземем предвид и обществото, където тези нарушители и средата, в която ще живеят. Alternative measures are the mean through which the concept of restorative justice might take shape without any stretch. Алтернативните мерки са средството, чрез което концепцията за възстановително правосъдие придобива своята форма, без да бъде разтеглено, без да бъде неясно. Every single person during her life has to face situations that challenge her. Всеки човек през живота си се среща с ситуации, които са предизвикателни. Every person during her life is to face a process. Всеки човек през живота си се сблъсква с някакъв процес. The crime perpetrator with his conviction takes part into a process of punishment, which is supposed to make him juridically liable. Извършителя на престъпление също така взема участие в този процес на наказание, което се предполага, че ще го направи юридически задължено, отговорно. Legal liability is a very important part of the process and it is ratified by the code. Носенето на тази отговорност юридически е много важна част от процеса, който и разбира се това се определя от съда.
Social liability, on the other hand, towards oneself, the victim and the communities, is what makes restorative justice more suitable to build connections and relationships. Социалната отговорност от друга страна, когато става въпрос и спрямо жертвите на престъпление от обществото, е това, което прави възстановителното правосъдие по-удобно, по-добро с цел изграждане на връзки. It's the stone guest of Don Giovanni, knocking on the doors of courts and prisons. Това е камък на Дон Джовани. Това е камъкът, с който се чука по вратите на съдилища и на затвори. And we cannot ignore the knocking anymore. И ние не можем да си позволим да пренебрегваме това повече. Crime perpetrators, either in jail or in alternative measures, often claim that their debt with the society is going to be paid off with their freedom and the end of their punishment. Извършителите на престъпление, независимо дали са в затвора или под алтернативна мярка, често твърдят, че дългът им към обществото ще бъде платен след като излязат на свобода, след като наказанието приключи. They also claim that from the moment on, nothing can be demanded from them anymore. Те също така твърдят, че от този момент нататък нищо не може да бъде и да се изисква от тях. Their explanation is that prison would have paid off the wrong they caused. Обикновено тяхното обяснение е, че затвора, с престорите в затвора, те са платили за правонарушението, което са извършили. They accept, making it easier, that a job should be enough for everyone. И така те считат, че всички завършват наравно. A similar thinking comes from the victims towards the crime perpetrators. Има един подобен вид мислене, който също така идва от страна на жертвите спрямо извършителите на престъпление. Being imprisoned is considered sufficient, even if they claim for harsher and harsher prisons. Лишаването от свобода се счита за правилно, дори обикновено те изискват по-сурово наказание и лишаване от свобода, предвид жертвите. Society, unless is asking for revenge, makes to do with the verdict. Обществото, освен ако не потърси компенсация, отмъщение, стига до там, до присъдата. Suffering in prison and later, when the punishment is over, is up to the convict to prove he has changed and is making an effort to be reintegrated in the society. Да страдайки в затвора, дори и след изтичане на наказанието, това се отнася до нарушителя и той трябва сам да докаже, че се е променил и че прави условия за реинтеграция в обществото. These arguments are obviously made easier, but this is useful to describe our present and our past time. Тези аргументи очевидно са така, улесняват нещата, но също така е полезно да опишем настоящето и миналото. The time for excuses.
That is to say, when people found excuses to leave everything as it is. Времето за извинения, това е когато хората намират извинение да оставят нещата, да бъдат такива каквито са. Nevertheless, we were always assured that keeping on doing this would have never taken us anywhere. Въпреки това, ние винаги сме били сигурни, че продължавайки да правим това, няма да ни доведе до никъде. Justice and future have no excuses anymore. It comes the time for responsibility. Правосъдието и бъдещето нямат нужда от извинения повече. Тук идва и времето за носене на отговорност. The time for responsibility is that in which everyone looks for his own path and finds opportunities to change with the others instead for the others. Времето за отговорност е, че е време, в което всеки поглежда своя собствен път и намира възможности да се промени с другите, вместо за другите. Changing affects everybody. It affects the crime perpetrators, the victims of the crime, the society, which embraces and pushes away, includes and excludes. Промяната се отразява на всички. Тя се отразява на извършителите на престъпления, на жертвите на престъпления, на обществото, което приема това, обществото, което включва даден човек и същевременно го изключва. The time for responsibility is that of restoration, is the time that when the concept of alternative takes the meaning of a real and necessary opportunities, of a choice that affects everyone instead of someone. Времето за отговорност е това време за възстановяване, време, в което концепцията за алтернатива приема значението, едно реално значение, приема значението на необходимост и избора, който се отразява на всеки. The crime, in addition to causing a rift in the juridical order of things and relationships, also caused a damage. Престъплението в допълнение, що се отнася до юридическия аспект на нещата и взаимовръзките, също така причинява щети. Let the judge keep on looking at that rift in the juridical order and deciding upon legal liability or who caused it. Just a second. Нека съдиите да продължат да анализират тази пукнатина в този юридически ред и да решат по отношение на юридическата задължение на извършителите на престъпление. May they always do that with the balance needed by justice's scale. Те трябва да направят това с определен баланс, който се изисква по отношение на тази скала. Let the society then, with all of her participants and not for some of them, pick up a needle and thread to mend and fix. И нека тогава обществото с всички участници в него, а не за някой от тях, вземе една игла и да се опита да съшие и да оправи тези пукнатини. And may she starts from there, from that rift, and she gives a sense to alternatives, to the victims, to the crime perpetrators, to people. Нека да започне оттам, от точно тази пукнатина и това така да даде
смисъл на алтернативите, на жертвите, на извършителите на престъпления, на хората. Alternatives to imprisonment is a research that describes the condition of recidivism in the countries where it took place. Алтернативите на решаването на свобода е изследване, което описва състоянието рецидивизъм в страните, в които този проект се провежда. It describes what really works and what represents a problem. Той описва как точно работи и се случва този рецидивизъм и какъв всъщност е проблемът. Alternative to imprisonment is a warning point about where and what can be changed in national and European legislations. Проектът алтернатива на лишаването от свобода е един вид предупреждение, което показва къде и какво, къде и как трябва да бъде променено в националните и европейското законодателство. Alternative to imprisonment is also a call for attention. Този проект също така е един вик, покана за привличане на вниманието. It is the knocking on our door. Това е което чука на нашата врата. Contrary to the Convitato di Pietra in Mozart's Don Giovanni, it will not drag us to hell to pay off our debts. И обратно на Моцартовия Дон Джовани, той няма да ни завлече в ада, за да платим нашия дълг и това, което дължим на обществото. It is a call for considering restorative justice like an instrument that will allow us to go over, at least partially, the hell of our prisons. Това е покана за преосмисляне на възстановителното правосъдие и приемането му като един инструмент, който ще ни позволи да вървим по-напред, да продължим и поне частично да избягаме от адът на затворите. Thank you very much. Благодаря ви. Скъпи приятели и колеги, practitioners are not only, thanks also to Ellen who organized international territories. Ние разработихме един сравнителен анализ по повод на съществуващите мерки на общността и мерките в европейските държави, които са особено хетерогенни, за да идентифицираме добрите и най-добрите практики и да определим кои от тях работят най-добре, а не само това, също така благодарение на събития като популяризиране на проекта, ние организирахме, имаше различен ефект, като организирахме тези събития в различни държави. The singularity of the project mentioned lies in the fact that alternative measures analyzed refer themselves not only to which we can consider the general group composed by adult males, but also to which we identify as specific and particularly vulnerable groups. We are talking here about women, minors, persons affected by psychiatric problems, drug addicts and foreigners. Изключителното на този проект е това, че можем да отчетем една обща група. Това са възрастни мъже правонарушители, но също така и идентификацията на специфични, особено уязвими групи. Тук говорим за жени, непълнолетни, лица с психиатрични проблеми, наркозависими и чуждестранни граждани.
The network of the partners includes different realities, both public and private, that work in the judiciary field with particular orientation, aimed to take into account the group subject of the project. Партньорската мрежа по проекта включва различни организации и от публичния и от частния сектор, които работят в сферата на правораздаването с, разбира се, определена насоченост, които имат за цел да разгледат групите, които са обект на това изследване по проекта. This project has been implemented in 6 European countries. Italy is represented by the project coordinator Libraonlus. University has helped in developing activity in Croatia. Federación Andaluza and LASE have had a great role in collecting data and remarkable facts in Spain. South London and Mosley Foundation Trust is a partner from UK and Tilburg University from the Netherlands. Този проект е разработен в 6 европейски държави, като Италия представена от координатора по проекта, организацията Libra, Rijeka University, които ни помогнаха за нашите дейности в Хърватска, на Федерацион Андалуза и ЛАС, това е испанската организация, както и в Южен Лондон, Trust Foundation Maudsley, което е партньорът от Обединеното кралство, и на нея последно място университета в Тилбург в Холандия. Today we particularly thanks Supporting Victim of Crime and Combating Corruption Foundation, our partner who has developed all the project activities in Bulgaria and who has organized this important conference. И разбира се, днес позволете ми да благодаря на фондацията за подпомагане на жертви на насилие и борба с корупцията, нашия партньор, който разви всички дейности в България и в частност тази конференция днес. With this presentation, I would like to introduce the Italian probation system, describing alternative measures, which can be described as good and best practices, also in a comparative perspective. Днес искам да представя италианската пробационна система, която описва алтернативните мерки, като нейните добри практики, като също така се развия и едно сравнение. Through its provision for alternative measures to detention, first introduced in 1975 and since then gradually applied in a growing number of cases, the penitentiary law aims to emphasize the rehabilitative goal of punishment stated by Article 27 of the Italian Constitution. Разпоредбите за алтернативните мерки на задържането или лишаването на свобода, които са въведени за пръв път през 1975 година и постепенно биват прилагани в все повече нарастващи, все по-голям брой случаи. Закона за изпълнение на наказанието, това е техния еквивалент в италианския, цели да даде насока над рехабилитиращата роля на наказанието. Това е отразено в член 27 на италианската конституция. The services responsible for managing community-based sentences are the probation agencies, established in 1975 as part of the Department of Prison Administration of the Ministry of Justice. Службите, които са отговорни за провеждането на услуги в полза на общността, това са алтернативните мерки, са пробационните служби, които са основани през 1975 година като част от администрацията на затворите към Министерството на правосъдието. These probation services have a number of mandates, including promoting the social rehabilitation of convicts, serving their sentence through alternative measures to detention.
Тези пробационни служби имат редица правомощия, включително и популяризирането на социалната рехабилитация на осъдените лица, които изтърпяват наказанието си под алтернативна мярка, алтернатива на задържането или лишаването от свобода. It is important to note that the task of the probation agencies was significantly broadened after the entry into force of Law 75 of 2014. Yes, sorry. Важно е да се отбележи, че правомощията на пробационните служби бяха значително разширени след влизането в сила на закон 67 от 2014 година. As the latter introduced the possibility for the defendant to request that his or her sentence be suspended in a view of a probation project undertaken under the supervision of the probation agency. Този закон определя възможността на правонарушителя да поиска присъдата му да бъде отложена или заменена с пробация, която се провежда под контрол и надзора на пробационната служба на Италия. So for the first time in Italy, his office is also responsible for those who have not been sentenced, even by a cartel of persistence. За първ път в Италия тези служби също така са отговорни и за неосъдени лица, дори и преди гледане на делото на първа инстанция. It is basically a form of judicial probation, already known in other countries and in the juvenile system. Като цяло това е една форма пробация, която се нарича юридическа пробация, съществува в други страни и в системата, която работи с малолетни. During our research, which is from 2008 to 2013, the number of prisoners is decreasing in Italy, while the number of those serving their sentence under alternative measures is increased. По време на нашето изследване, което е 2008-2013 година, броят на затворниците намалява в Италия, докато броят на тези осъдени под алтернативна мярка се увеличава. After a peak of almost 68,000 detainees in 2010, the number of persons imprisoned is decreasing, and in 2013 there were 62,000. Но след пика на почти 68 000 затворници през 2010 година, броят на лицата в затвора намалява и към 2013 година те са 62 000. Italy is doing efforts in order to widen the application of alternative measures. In fact, the rapid increase in the study period, from almost 14,000 alternative measures applied in 2008 to more than 50,000 in 2013. Италия прави усилия за да разшири прилагането на алтернативните мерки. Всъщност те растат доста бързо в изследвания период. От почти 14 000 алтернативни мерки приложени през 2008 до 50 000 през 2013 година. The alternative measures or penalties that currently exist under Italian law are governed by the penitentiary law. Алтернативните мерки или наказания към настоящия момент са описани в италианското законодателство и фигурират в еквивалента на техния закон за изпълнение на наказанието. Probation under social service supervision is a particularly important alternative measure. Until the law of 2014 enabling it to be applied to the pre-sentence phase
come into force, this was the only form of probation known in the adult criminal justice system in Italy. Пробацията с контрол или под надзора на социалните служби е особено важна алтернативна мярка, докато законът позволява тя да бъде прилагана и в досъдебна фаза. Това е единствената форма на пробация, съществуваща в системата на наказателното правосъдие за пълнолетни в Италия. These alternative measures permit the individual to serve his sentence not exceeding 3 years outside a correctional facility. Това е алтернативна мярка, която позволява на лицето да изтърпи присъдата си, която трябва да не е по-дълга от 3 години в коригираща поправителна институция. Probation is granted when it has been noted that it will be contributed to the rehabilitation of offender and there is no danger that the offender will commit other crimes. Пробация се налага, когато се отчете, че тя ще допринесе или допринася за рехабилитацията на нарушителя и когато не съществува опасност за извършване на повторно престъпление. In particular cases, it may also be applied to those sentenced to up to 4 years of imprisonment. В определени случаи може да бъде прилагана и за лица осъдени на до 4 години лишаване от свобода. In any case, the measure is not granted to anyone who is dangerous to society. В всички случаи пробация не се прилага спрямо лица опасни за обществото. Probation takes place completely in the community and it aims to prevent the damage to the individual that may result from contact with the prison and from being deprived of freedom. Пробацията се извършва изцяло в общността и има за цел да предотврати негативните последствия за лицето, които биха могли да възникнат в резултат с контакта му с средата за затвора. Basically, these measures consist in serving the sentence or the last part of the sentence under a regime of monitored and assisted freedom. По принцип тази мярка се състои в изтърпяване на наказанието или остатъка от присъдата при режим на мониторинг и контрол. The probation agency, in cooperation with the person concerned, drafts a treatment plan. This sets out the activities the offender must carry out, the requirements that must be followed, the monitoring procedure to be complied with, and how to repair the damage caused by the crime. Пробационната служба в сътрудничество с осъденото лице изготвя план за изпълнение, определя действията задължителни за правонарушителя, изискванията, които трябва да се спазват, процедурата за наблюдение, разбира се, както и начините за възстановяване на щетите или вредите в резултат на престъплението. A successful outcome of the probation period cancels out the sentence, while a negative outcome, for example, non-compliance with requirement or commission of further offense, will lead to the measure's revocation and to being revoked the application of the penalty of imprisonment. Успешно завършвата пробация отменя присъдата, докато обаче отрицателен резултат, например не спазване на изискванията, извършване на ново престъпление и така нататък, води до анулиране на мярката и прилагане на наказанието лишаване на свобода. I think that any discussion about alternative to imprisonment can, in our opinion, follow 3 different thought patterns. Мисля, че всяка дискусия за алтернативите на лишаването от свобода и по мое мнение, по наше мнение, да следва 3 различни модела. These patterns can be considered separately, but is also possible on second thought to make a connection between them. Тези модели могат да бъдат разглеждани отделно, но също така е възможно при едно последващо обмисляне
да се направи връзка между тях. And now we examine them in turn. И сега ще ги разгледаме поред. The first is a legal technical in nature. It's concerned with the legislation currently in force in each individual state as regards sentencing, which is not purely custodial. Първият модел е законов правен по същество. Той засяга действащото в момента законодателство във всяка една държава, когато става въпрос за присъди различни от лишаване от свобода. This line of inquiry therefore leads us to the study of individual legal institutions. Това изследване следователно ни води до изследване на индивидуалните, на отделните правни институции. First, probation with community service. Първо имаме борбата с обществено полезен труд. This is considered the most effective alternative to imprisonment because it takes place entirely in the community and avoids exposing offenders to the prison environment. Тя се счита за една от най-ефективните алтернативи на лишаването от свобода, защото се провежда изцяло в общността, като се избягва контакта на правонарушителя с средата в затвора. Probation avoids placing the offender in a relationship with the prison system and instead establish a collaborative partnership with the not custodial punishment authority. Пробацията избягва поставянето на правонарушителя във връзка с системата на затвора, а вместо това установява едно партньорство с властите отговорни за изпълнение на наказание, различно от лишаване от свобода. Probation with community service in Italian law follows a line of thinking widely applied in other Western countries. Пробацията с обществено полезен труд в Италия и според италианското законодателство следва в най-широк спектър вече приложимите закони като другите западни страни. This thinking is based on organizing a preventive social defense mechanism through the adoption of various measures meeting the need to control criminal behavior and need to deal with the offender. Такъв тип мислене се базира на организирането на създаването на един социален механизъм за защита чрез адаптиране на различните мерки, които се отнасят и са свързани с престъпното поведение, както и необходимостта за справяне с нарушителите. This is regulated by the Article 47 of the Penitentiary Regulation as amended and modified by the Article 2 of Law number 165 of 1998 and consists of probation with community service outside prison for a period equal to the sentence to be served. Това се установява по разпоредбите на член 47 от Закона за затворите, който е изменен от член 2, закон номер 165 от 27 май 1998 година, като установява пробацията с обществено полезен труд и
която следва да бъде изтърпяна. Special types of probation with community service are also specified by the Article 94 of law regarding drug addicts and alcoholics. По-нататък има и специални видове пробация с обществено полезен труд по член 94 от закон 309 от 90 година, установяващ наркозависими, обществено полезен труд за наркозависими и алкохолно зависими. And by Article 47C for individuals suffering from AIDS or serious immune deficiency. И по-нататък следва член 47 за лица, които страдат от СПИН или сериозна имунна недостатъчност. Second, home detention. После идва домашния арест. The alternative measure of home detention was introduced by law number 663 of October 1986 as an amendment to the penitentiary regulation. Тази алтернативна мярка на домашен арест се определя от закон номер 663 от 10 октомври 1986 година като изменение на разпоредбите за затворите. Subsequently, home detention scenarios were added for specific classes of offender. Alternative to imprisonment for individuals suffering from full-blown AIDS or serious immune deficiency, and special home detention for mothers. По-нататък се определят и различни видове домашен арест за специфични групи правонарушители, алтернативи на лишаването от свобода за лица, страдащи от болестта СПИН и сериозна имунна недостатъчност според разпоредбите на член 47C за специален вид домашен арест за майки. Това е по разпоредбата на член 47D. The law number 94 of August 2013 further extended the use of this measure to certain other individuals, such as low-level reoffender. Закон номер 94 от 9 август 2013 година по-нататък разпоредба прилагането на мярка на определени други правонарушители, лица, които извършват повторни нарушения от съмнително лек характер. Home detention is the serving of a sentence in the home or other private residence. Домашният арест се определя или изтърпяване на присъдата, наказанието у дома или на друг адрес на местожителство. Or public treatment center or shelter, or in the case of pregnant women or mother of dependent children under 10 years of age, protected foster home. Той също така може да бъде осъществен в обществен център за лечение или приют, или в случаите на бременни жени или майки с деца под 10 години в защитени жилища. The benefit of this measure is that it avoids the prison environment. Ползата от тази мярка е, че тя избягва средата на затвора. Third, the day release. После имаме дневното освобождаване. This could be considered an incongruous alternative to imprisonment,
given that the individual concerned remains in custody and so is only partially reintegrated into the outside community. Това може да бъде прието или счетено като частично на алтернативна мярка на лишаването от свобода, имайки предвид факта, че лицето все пак остава в затвора и само частично се реинтегрира в обществото. The release is regulated by the Article 48 of the Penitentiary Regulation and consists of allowing the imprisoned offender to spend part of the day outside the prison to participate in work, education, or activities facilitating their reintegration into the community, according to a treatment program responsibility for which lies with the prison governor. Дневното освобождаване се определя по разпоредбите на член 48 от Закона за затворите 354 от 1975 година и се състои в това, че позволява на лице лишено от свобода да прекара част от деня извън затвора с цел работа, образование или дейности, свързани с реинтеграцията в обществото, според план за действие, който е одобрен и се следи от директора на затвора. This third pattern, as we have briefly summarized, benefit from precisely targeted laws and the presentation of statistics relating to their practical application. Този модел, както вече накратко го описахме, дава полза по отношение на прецизно изградени закони и също така можем да определим статистика, която има връзка с практическото прилагане на това. The second thought pattern. Вторият такъв модел. This approach is criminological in nature and considers alternative to imprisonment from a different angle. Този подход е криминологичен по своето същество и определя алтернативите на лишаване от свобода в различни ъгли. It can take the statute book as a starting point, but is not limited to describing the law. Можем да вземем устава като основна отправна гледна точка, но този модел не се ограничава само до описание на закона. The criminological view actually goes beyond the pure letter of the law and begin to ask questions. Погледнато от криминологична гледна точка, всъщност той отива отвъд буквата на закона и извиква задаване на някакви въпроси. The first question concerns a fundamental problem. In what sense can alternative to imprisonment be called really alternatives? Първият въпрос засяга един съществено важен, фундаментален проблем. В какъв смисъл и може ли алтернативата на лишаването от свобода да бъде наречена алтернатива? Here we can propose an internal alternativity within the system and an exterior alternativity outside the legal system. И нека да предложим два вида алтернативност, вътрешна, вътре в системата и външна, отвън, извън системата. Internal alternativity is judicial in nature, sees the
It's necessary to realize that the victim of a crime gains no real satisfaction from the culprit being incarcerated. Важно е да разберем, че жертвата на престъплението не остава наистина задоволена или възмездена, когато правонарушителят бива введен в затвора. That we are collectively no safer if offenders are isolated from society for a certain period. Ние всички не се чувстваме по-защитени, ако нарушителите са изолирани от обществото за някакъв определен период. That justice being done in the modern, more appropriate sense does not mean responding with custodial punishment, but it's the end of appropriate sense does not mean responding with custodial punishment, but it's the end result of a complex process. Така че възтържествуването на правосъдието в един модерен, по-приложим смисъл не означава да отговорим с наказание и лишаване от свобода, да завършим този един вид комплексен процес. Утро и от мен на нашето алтернативно общество. Good morning on my behalf to our alternative society. На тази добре осведомена и убедена аудитория не е нужно да се доказва, че наказателният инструментариум по-настоящем не работи удовлетворително. This audience, which is pretty well informed, does not need to be further made to understand that this is a system which is not working very properly. И в най-пълна степен това се отнася до наказанието лишаване от свобода, на което разумно, резонно и оправдано търсим алтернативи. And to a vast degree, this is true for the punishment to imprisonment, of which we're looking for from the alternatives. Но аз бих искала да отида малко по-далеч от темата също. I would like to go a little bit beyond the topic itself. Дали наистина ние се нуждаем да усъвършенстваме наказателното право, дали се нуждаем от по-добро наказателно право или от нещо по-добро от наказателното право? Do we really need to amend and make the criminal law better, or is it better? И в тези търсения стигнах, заедно с редица последователи, разбира се, до идеята за възстановителното правосъдие. Along with a number of colleagues who have been working with, I came to the conclusion and the idea of the restorative justice. Така, като restorative justice, възстановителното правосъдие като алтернатива на наказателното правосъдие, въобще като алтернатива дори на наказание. Restorative justice as an alternative to imprisonment. И на наказанието въобще. And punishment as restorative justice, especially the victim and the offender. Yes, and the mediation was not easy at all. Имаше доста и политически трудности и съпротива от юридическото общество. There was a great opposition. Despite that, step by step, we're moving forward. Само кратка историческа ретроспекция ще направя, без да се придържам към всички. Historical background without going on into details.
Имаме закон за медиацията от 2004 година. We have an act, a law on studies amongst the offenders, victims, authorities, judicial authorities. И аз ще ви ги представя, защото те имат значение, те ще бъдат много скоро факт, тъй като са отчетени от бъдещия законодател. And I will present them to you because they are of utmost importance and because they are actually very important for the legal process. Ето, например, само някои репрезентативни въпроси. По кои престъпления е уместно да се провежда медиация между жертва и извършител на престъплението като основен инструмент на разрешителното правосъдие? Some questions. For example, of course, question number one, which offenses are to be subject of mediation between the victim and the offender. Ето как изглежда диаграмата. Here, how the chart looks. Най-често това са престъпленията срещу собствеността. Most often, those are crimes against property. Някои по-леки престъпления срещу личността. Some petty crimes against persons. Непредпазливи деяния. Those are acts unintentional acts, yes. И също така And those are offenses of private character or nature. Що се касае до извършителя, тогава когато е налице без съмнение съгласие и готовност за поправяне на вредите. When it comes to regarding the offender, 70% when there is an agreement and opportunity for compensation of harms and injuries arising out of the offense. Когато престъплението е първа антисоциална проява на деца. When the offense is committed for the first time of the tort. Тогава наистина бихме могли да опитаме с по-предипелните ръкавици да реагираме. And that in this way we could try to react in a bit milder way. А също когато има проблеми. And of course when we have minors. Що се касае до жертвата, кога е уместно да приложим възстановителното правосъдие и ще го приложим, надявам се, в много скора дата. Restorative justice can be applied, and I hope that it will be applied within very short terms, and it is when regarding the victim. Когато на жертва са причинени предимно имуществени предимства. When the victim suffers mostly injuries or harms of property. И когато тя е преживяла емоционален и психически стрес. And when the victim has gone under emotional and psychological stress. И тогава наистина възстановителното правосъдие има доста добър терапевтичен ефект. And then the restorative justice plays a really therapeutic effect. На въпроса кога даден случай може да бъде препратен към процедура по медиация, получихме отговори на практика за почти цялото наказателно производство. You can see question number 2, when a certain case could be directed to mediation, and there are the answers. Почти всеки. Almost always. Най-добре в по-ранен етап, разбира се. It is considered that it is better in an earlier stage. Така. За решаващият орган, който да препрати към случая, това може да бъде и полицията, и разследващите органи, и прокурорът, и съдът. For the decision-making body could direct a case to mediation. It could be the police, the investigating authorities, the general attorney or the attorney in charge, and the court. И последния въпрос, който ще ви представя, как във времето виждате медиацията в наказателно-правосъдната ни система? And the last question I'd like to present is when in time and when exactly do you see the application of mediation
in the criminal justice system. Доминиращото мнозинство счита, че това трябва да бъде направено незабавно. The dominating majority considers that it should be applied and done immediately. Или след кратки периоди от време, но мисля, че въпросът наистина е въпрос на деня. Or in short terms, but I think that the question is a question at hand, the question of the day. Какви бяха последващите стъпки предприети? What were the following steps that were taken? Казах вече, резултатите бяха отчетени, създадена бе инфраструктура на медиацията, имаме единен регистър на медиаторите с над 1500 медиатори. As I already mentioned, we presented the results and they were summarized when it comes to the new bills. An infrastructure for mediation was also created, and there is a uniform register of mediators who are 1,500. Имаме и асоциация на медиаторите национална, както и много други центрове. We also do have an association of mediators as well as lots more other centers. Трябва да кажа, че различни организации предоставят медиация. Това са и основно и неправителствени организации, и организации към съда. I would also like to underline that there are different research and academic institutions, not least of importance NGOs who offer programs for mediation and training for mediation. Съдът също предоставя. This also includes the court. Това отношение е най-активен на районния съд в София. And in this respect, the court institution which is mostly active is the SOFIA City Court. Но не бива да пренебрегваме и ролята на българските университети. We shouldn't neglect the role of the Bulgarian universities. В няколко от тях вече се провежда ефективно обучение по медиации и възстановително обучение. Some of them really do offer effective education on mediation when it comes to criminal. Това число са Нов български университет, Югозападния университет и други. This includes New Bulgarian University, the Southwest University of Blagoevgrad, and lots more. Но ако трябва да обобщя, основен двигател на тази идея до сега поне бяха предимно неправителствените организации. But if I had to make some kind of conclusion, I would say that the very important thing that moved this forward were actually the NGOs. И без излишна скромност ще кажа, че Институтът за решаване на конфликти направи доста в това отношение. Фондацията за подпомагане на жертвите за престъпление и борба с корупцията също с грижата си за жертвите работи в същата насока. So I would also like to say that this was the Institute for Conflict Resolution, SPCC Foundation, who actually who have done a lot supporting the crimes, and they actually did a very good work. Това е неизчерпателен списък, не бива да пропускам и Център Надя, не бива да пропускам и още други неправителствени организации. And this is not the list in its full. We shouldn't miss the work of Nada Center or Center Nada, and so also more NGOs working in this field. И сега само много накратко ще ви представя един лист от доста проекти, които сме осъществили по един или друг начин, повечето от които международни и наистина подготвиха почвата за възстановителното правосъдие. And now I will present some projects, initiatives, and programs in this respect. Restorative justice in Europe, safeguarding victims and empowering professionals. Доста сериозни проекти,
внимание на него, защото именно чрез него улесняваме транспонирането на последната директива в полза на жертвите и промотираща I'm actually focusing the attention on this project because this is of utmost importance for the application of Directive 2012, yes, of the European Parliament and European Council. Смятам, че този проект наистина беше доста успешен. I think that this project was really successful. Произведе доста материали, ще кажа, научни изследвания, разработи насоки, протоколи, гайдове, които могат да бъдат използвани. It actually, out of it, there were a lot of academic researches that were done, a lot of materials, a lot of guidebooks, manuals for good practices which could be used and could be of real practical application and use. Ако имате нужда от тях, се адресирайте към мен. If you need them or some parts of them, just don't hesitate to contact or address me. Още един доста важен проект, в който участвахме, а именно това е 3E модела за стратегия за възстановителното правосъдие в Европа. And one more project we took part in, which is the 3E model for restorative justice strategy in Europe 2011-2013. Само ще споделя, че водещ беше Аристотелов университет в Сол, но много други международни участници имаше и наистина разработихме стратегия. I would also like to mention that the coordinating organization under this project was the Aristotle University in Seoul, but there were a lot of academic organizations, researchers from Great Britain, Hungary, Poland, etc., etc. Още един проект разработихме. Медиация между жертвите и извършителя на престъплението в фазата след постановяването на присъда. And one more project that we've worked on, this is mediation between the victim and the offender when it comes to the phase of the offense after the sentence. It was done 2009-2010. Само ще маркирам, че и проектът Консенсус, макар и с по-стара дата, беше в тази посока, той бе специално адресиран към непълнолетните извършители. Although it was finalized some time ago, I'd like to mention the project Consensus, which was addressed for minors juvenile offenders. И специално искам да се обърна към нашите италиански партньори. Имахме един изключително успешен проект за компетенции, за споделяне на компетенции в областта на медиацията, на който водил бе Министерството на правосъдието на Италия. And especially for our Italian guests and colleagues, I would like to mention the project we worked on, and the leading organization was the Ministry of Justice of Italy. This is a project approach to share mediation competences. Той имаше изключително амбициозна програма, но с две думи. Онлайн платформата на Министерството на правосъдието на Италия беше преведена на всички езици и апробирана съответно в страните. It was really ambitious in its nature, but let me just point out that the online platform of the ministry was translated in every language, and many languages, and then was tested. Използваме много иновативни подходи, включително и няколко групи. We actually used a lot of innovative approaches, including Yahoo groups. Така че смятам, че добро винаги е добро взаимодействието с Италия и ще продължим. So I think that the cooperation with Italy has always been good, and it will continue further on. Последно, имахме проект също и по отношение на възстановителните практики в училищата. Last but not least, we also had a project related to restorative practices in schools.
Защото наистина смятам, че възстановителната култура, възстановителният климат трябва да започне да се изгражда още в най-ранна възраст. Because I am strongly convinced that the restorative culture, intellect should start being built up since the very, very early age. Много мога да кажа още за нашите усилия в областта на утвърждаването на възстановителното правосъдие. I can speak a lot and I can say a lot more things when it comes to our efforts for restorative justice. Но ще резюмирам, че всъщност не вече отдавна е започнала война за позиции, която да се противопоставя на хегемонията на традиционната наказателна система. And I would say that there has been this war, fight for gaining a position to oppose the hegemony of the criminal justice system. Traditional and conservative criminal justice system. Traditional and conservative criminal justice system. Така че убедено смятам, че и възстановителното правосъдие, и алтернативите на наказанието, лишаване от свобода, и въобще алтернативите на наказанието имат място в България, а и в по-глобален план. So I am really strongly convinced that the restorative justice and the alternatives to imprisonment and the alternatives to punishment has their place here in Bulgaria. Имаме вече хора готови да работят за тази цел, имаме убедени поддръжници. We do have people who are ready to work in this direction. We already have supporters. Така че смятам, че всички ние тук сме в right track, така да се каже. So I think and I'm convinced that all of us present here are of the right and in the right track. И просто трябва да продължим. So we should carry on. Благодаря.